Здравей! Казвам се Мария и съм на 50 години. Не съм висока, но съм женствена и с изразени форми. Живея в София със съпруга си. В метрото мъже от всякакви възрасти все още ми обръщат внимание. Напоследък съпругът ми започна да пие доста и ми посвещава малко време. Какво да се прави? Заедно сме почти 30 години. Имаме дъщеря, тя е на 28 години. Дъщеря ни живее отделно, има свое семейство. Нейният съпруг е на 30 години. Веднъж дъщеря ми беше приета в болница, затова се преместих при тях за известно време, за да се грижа за внучката и зетя си. Докато внучката е в детската градина, ходех у дома да готвя на съпруга си. На третия ден от престоя ми случайно заварих зетя си в банята в неособено прилично състояние. По-късно отидох в стаята му да измия пода, а той седеше пред компютъра и гледаше някакво видео. Не ме забеляза веднага, а когато ме видя, бързо изключи всичко и го прибра. Извиних се, че не почуках, и излязох. Дълго мислих за това, което видях, и след като приспах внучката, отидох да си изкъпя. По душа отново се сетих за зеки си и за онзи неловък момент. Опомних се и реших да поговоря с него за случилото се. Бързо облякох хълът, проверих внучката в нейната стая и отидох при зетя. Той вече се приготвяше за сън. Влязох в стаята му и казах: извинявай, че днес влязох без да почукам. Не исках да те прекъсвам, нито да те заваря така. Всичко разбирам. Ти си млад мъж. По-добре нека е както днес, той се смути леко. Тогава се приближих до него. В този момент забелязах, че очите му светнаха. Познавам този поглед. Виждала съм го при мъжете много пъти и реших да направя първата крачка. След това прекрасно събитие му казах: зете, докато дъщеря ми е в болницата, не се притеснявай да искаш помощ. Просто ела и ми кажи какво ти трябва. На следващия ден, като се прибрах у дома, отидох под душа. След банята приготвих храна за съпруга си и отидох да взема внучката. Доведоха вкъщи, а зетят се прибра късно. На сутринта дъщеря ми се обади и кратко казах, че при нас всичко е наред. Тя дори не подозира колко наистина всичко е прекрасно. Така изминаха почти 2 седмици. Дъщеря ми изписаха от болницата и се върнах при съпруга си. От тогава мина седмица и не знам какво ще се случи по-нататък със зетя, но виждам как ме гледа с онзи поглед.